Здравейте, новозлайковци! Вие сте с каналът Mind Explorer, а аз съм водещият на този епизод. Днес ще ви представим 10 от най-интересните и удивителни факти за нашата планета, които може би не сте знаели. От чудеса на природата до тайни, които Земята пази от нас. Пригответе се за едно удивително пътешествие по повърхността на нашата планета. Нека започнем с номер 10. Земята не е напълно кръгла. И не, нямам предвид, че тя е плоска. Всъщност, въпреки че Земята изглежда като перфектен кръг, тя е леко сплескана при полюсите и разширена около екватора. Това се дължи на въртенето й, което води до центробежни сили и леко изкривяване на формата й. Така че въпреки че я наричаме кръгла, всъщност тя е геолит. И като казах думата плоска, колко от вас наистина вярват, че Земята може и да е плоска? Нека всеки, който мисли така, да напише долу в коментарите. Идва номер 9. Най-дълбокото място в океана – Марианската падина. Марианската падина е най-дълбокото място на Земята, като достига дълбочина от около 11 км. Това място е толкова далечено, че още остава загадка за учените. Въпреки това, тук се открити уникални форми на живот, които успяват да оцелеят тези крайно враждебни условия. Номер 7. Колко е стара Земята? Земята е малко 4,54 милиарда години, но тя не е най-старата планета в Слънчевата система. Всички планети са се образували приблизително по едно и също време, но Юпитер и Сатурн вероятно са се отформили първи. Още преди Земята да започне да се сплотява от космическият прах и скъри. Нашата планета е стара, но в космически мащаб все още е в зряла възраст. Номер 6. Земята е дом на безброй видове животни. Земята е единственото място в Вселената, където знаем, че има живот и този живот е неописуемо разнообразен. От най-малките микроорганизми до огромни китове. Планетата ни е дом на стотици хиляди различни видове, много от които все още не са открити. А сега, преди да продължим към номер 5 от нашата класация, да ви моля да харесате и да коментирате видеото. Също така, може да се абонирате с камбанка, за да бъдете известени за следващият ни епизод. Номер 5. Въздухът съдържа много повече, отколкото изглежда. Въздухът около нас изглежда прозрачен и невидим, но всъщност съдържа стотици различни газове и частици, като кислород, азот, въглероден диоксид и много други. Тези съставки са жизнено важни за живота на Земята, а промените в тях могат да имат голямо влияние върху климата и атмосферата. А сега един факт, върху който много хора спорят напоследък. Номер 4. Най-високата точка на Земята не е в Хималаите. Въпреки, че връх Еверест е най-високата точка на Земята по отношение на надморската височина, най-близката точка до космоса се намира в Еквадор, на вулкана Чимборасо. Благодарение на издуването на Земята около екватора, Чимборасо е най-отдалечената точка от центъра на Земята. Номер 3. Земята има спътник. Луната е не само най-близкият ни спътник, но тя има огромно влияние върху Земята. Тя създава приливите и отливите в океаните и стабилизира наклона на земната ос, което прави климатът на планетата по-стабилен. Също така, може би сте забелязали, че Луната има въздействие и върху нас хората. Колко от вас не могат да спят по време на пълнолуние? Може да пишете в коментарите. Номер 2. Дъждовните гори са белите дробове на планетата. Дъждовните гори на Земята, като тези в Амазония, са наричани белите дробове на планетата, тъй като те абсорбират огромни количества въглероден диоксид и освобождават кислород в атмосферата. Те също така са дом на милиони видове растения и животни,
които се срещат никъде другаде на Земята. Номер 1. Земята е динамична и в постоянно движение. Земята никога не спира да се променя. Тектоничните плочи, които формират континентите и океаните, се движат с няколко сантиметра на година, което води до земетресения, вулканични изригвания и формирането на нови планини. Планетата ни е постоянен процес на еволюция. Земята е наистина невероятно място, изпълнено с чудеса и тайни, които още предстоят да бъдат разкрити. Какво ново ще открием в бъдеще за вашата планета? Поделете вашите мисли в коментарите и не забравяйте да се абонирате за още удивителни факти за нашия свят.